За днеска лова приключи. Има бая гърмел, бая ударени прасета, бая ранени прасета. Един нарез два пъти се опитвам на 4-5 метра стига от него и се откъртва и не мога да го... няма възможност да му стреля. Вече 2 часа го гоня, само че вече се отказах. Но кучетата го натискат яко. В момента са на 180 метра. Виждате какъв гъстеше. Няма желание повече. Много динамичен лов, много стрелба, много прасета, голям екшен. И аз имах случай да се втосам пушката. Гърмях по едно прасе. С втория изстрел мисля, че го ударих, но не съм сигурен. И отделно гръмнах едно прасе, който колегата го ранява. Излиза на мен и с един изстрел го повалям точно право в главата. С 9,3 норма Fasting Point. Еми, наслука. Пайда! Тука! Пайда! Пайда! Пайда тука! Ей, тази кучка и тя вдигна една сурия. Оп, оп! И да!